Добър вечер, уважаеми зрители! Започва централната емисия новини от агросектора. Аз съм Георг Радулов. Ето и акцентите от деня. Говедовъдите с писмо до Министерството за решаване на проблеми в сектора. Очаква се по-слаба реколта от тютюн, но с високо качество. В новия програмен период ще се прилагат зелени обществени поръчки. Европейският млечен борд е изпратил писмо у нас, което от Националния съюз на говедовъдите в България са препратили към Земеделското министерство. В него се настоява за това животновъдната продукция да не се продава под себестойност. Чуйте повече. Хората искат в момента за определено време стоката, която суровината, която произвеждат животновъдите, да не се продава на цена по-малко от себестойността. Това нещо вече се прави във Франция, прави се в Испания. Фермерите дишат спокойно, не мислят каква ще бъде цената или колко процента ще бъде по-малко цената. Така че те нямат тези проблеми, които от икономическа гледна точка като нашите. Второ, създаване инструменти при кризисни ситуации. Например, много интересно. Преди 2 месеца в Германия себестойността на млякото беше с 16-18% по-висока от изкупната цена. Днескашния ден, в дните на доста така голяма инфлация, на голяма криза, себестойността на млякото, цена млякото се заплаща по себестойност, което значи, че фермерите дишат спокойно. Какво да кажем за нашите фермери? Ние скоро внесехме така едни изчисления, направени наши по отношение на млякото. Там ние получаваме една цена от 1,32 като себестойност. В същия момент фермерите получават 90 стотинки. Вие ще кажете, при това положение някой ще продължи ли да развива и да работи в говедовъдство или няма да работи? По-слаба реколта, но за сметка на това с изключително високо качество очакват българските тютюнопроизводители. Да съхраняват правилно тютюна и да внимават как и на кого продават, призова Цветан Филев, председател на Националната асоциация на тютюнопроизводителите. Чуйте! На фона на сухото и горещо лято, което се развива в момента, ще бъдат по-малко добивите на декар. Т.е. в крайна фаза ще бъде по-малко производството като цяло на национално ниво за целия сектор от 4-те сортови групи тютюн, които се отглеждат в България. Но за сметка на това, качеството ще бъде, може би, незапомнено до сега. Много качествена ще бъде тютюневата суровина, което не трябва да успокоява тютюнопроизводителите и да им дава основание да смятат, че ще си продадат тютюна на рекордни цени за 1 кг, но трябва по-скоро да им изостря вниманието тази на момента към сегашна дата рекордно качество на тютюнева суровина. Тя трябва да бъде добре съхранена до старта на изкупната кампания към месец ноември, смятам да започне изкупната кампания. И апелът ми като браншовик, като професионалист към тютюнопроизводителите е да приложат всичките си най-добри земеделски практики при заготовката на тютюневата суровина, за да получим в крайна фаза наистина това, което сега ни се върти в главите, да получим и много високи изкупни цени. Пожелавам го от сърце на тютюнопроизводителите в България. Смятам, че е постижимо. Тютюнопроизводителите от България имаме вече не обеца на ухото, на носа имаме закачен катинар и това е един дълъг процес, с кого ще комуникираме още от пролетта, от месец март, когато сключваме договорите. Апелът ни е такъв, винаги сме им давали такива препоръки да внимават с кого сключват договор, да гледат за окомерното оценяване на тютюневата суровина и окачествяване на тезгяха в момента на продажба и да си следят 30-дневния срок, съгласно закона за тютюна и тютюневите изделия, да им се изплати суровината. Ако не се случи в 30-дневен срок, то в условията на функциониране на работа в правова държава, какво трябва да направим? Да си потърсим правата по съдебен път, дано да не се налага да се стига до там.
по-голям бюджет по училищните схеми от следващия програмен период и 30% по-голям бюджет за детските градини, за да могат българските деца да консумират биологично произведени плодове, зеленчуци и млечни продукти. Това е заложено в Националния план за развитие на биологичното земеделие до 2030 година, който е документ, съпътстващ Националния стратегически план. Чуйте подробностите. Разписали сме на линии дейности, с които да се вкара тая европейска директива за зелени обществени поръчки, с която, нали, на базата на която директива вече да може да се подпомагат там общините да с малко по-голям бюджет, за да могат да си включат в обществените поръчки да купуват български биопродукти. Това се надяваме да бъде една така много хубава мерка, която да почне да дърпа вече и да стимулира производителите да произвеждат нещо, което се търси, не просто да сеят нещо заради субсидията. И втората ни важна голяма така дейност, за която поне има по-голяма гаранция, че ще бъде финансирана. Това е вкарването на по-голям процент биологични плодове, зеленчуци, мляко и млечни продукти по училищните схеми на фонд земеделие. Училищен плод и училищно мляко, както и пчелен мед. Ако сега разполага, да речем, детската градина с бюджет от 2,50, да речем, или 3 лева на ден, за да се храни едно дете в детската градина, нали, нашето предложение е да се добавят още 30% към тия 2-3 лева, да речем, още 90 стотинки лев, с които, нали, общината да може да поръча биопродукти, нали, с предимство от местен производител и така нататък, за да може да се вкарат тия биопродукти в кухните. Масла, брашно, вино, храни с шипка, чайове и други български храни, произведени по биологичен метод, очароваха южнокорейците. Българска асоциация Биопродукти участва с трима свои членове, които презентираха и производствата на колегите си от организацията. Българската делегация посети най-голямото изложение за биологични храни в Южна Корея за 4 дни в началото на август. Проведени са срещи с корейски фирми, дистрибутори, вносители, вериги, магазини. Очакват се бъдещи търговски партньорства. Пътуването се осъществява по промоционална програма, предоставяне на информация и мерки за насърчаване промоцията на биологични продукти в Южна Корея, Норвегия и Швейцария. България в Южна Корея е изключително позната. Аз там не срещнах кореец, който да не знае къде се намира България. Ние там сме познати изключително много с киселото мляко и те си мислят, че ние в България сме много дълголетни. Което сега на фона, може би, на Европейския съюз не сме най-като че ли най-дълголетната нация в Европа, ама те така си мислят. С много голям интерес подходиха към нашите биохрани. Огромен интерес имаше и към вина, и към брашна, към масла, към бисквити, солети, абсолютно всичко, чайове. Така че, мисля, че в рамките на следващите месеци това наше посещение ще има голямо развитие. Имахме в разговори опасения такива, че примерно ние произвеждаме брашно, ама като цяло произвеждаме скъпо брашно. Нашия продукт е скъп в сравнение с той от Китай. И дистрибутори там просто казаха, не се залъгвайте, нали, с това нещо. 80% от корейците не консумират китайски продукти. Те уважават европейските продукти, което е предпоставка за добър бизнес, според мен. Високите цени, плащани в момента за аграрни продукти, ще попречат на приемането на екосхемите по новата обща селскостопанска политика, опасява се аграрният говорител на зелените в Европарламента Мартин Хойзлинг. Той се съмнява, че Европейската комисия ще бъде в състояние да наложи новите правила. В интервю за германски медии Хойзлинг изтъква, че при сегашните обстоятелства има голяма опасност реформираната ОСП да се провали. По думите му, фактът, че екосхемите са доброволни, ще доведе до там фермерите с плодородни земи да не ги прилагат, защото няма да имат никаква полза. Евродепутатът посочва, че в момента за тон пшеница се плаща двойно повече, отколкото преди 2 години. Затова стопаните ще се откажат от екосхемите и вместо
вместо това ще разширят производството си. Хойслинг е един от най-острите критици на Европейската комисия, когато става дума за селското стопанство. Според него в Брюксел няма политическа воля за прилагане на ОСП, особено в частта с националните стратегически планове. Макар че комисията е дала ясни насоки за тези планове, държавите членки не се съобразяват с тях. Като пример той цитира френския отговор на критиката от страна на Брюксел, в който се казва, че комисията може да не е доволна, но това не пречи Париж да върви по своя собствен път. Затова народният представител е на мнение, че националните правителства са получили прекалено голяма свобода, от което в края на краищата ще пострада лоялната конкуренция в Съюза. За Хойслинг дискусията относно задължителния сеитбооборот и обработването на оставените на угар площи е напълно излишна, тъй като отмяната на задълженията няма да има осезаем ефект върху продоволствената сигурност. Причината е, че голяма част от оставените необработени площи и без това не са плодородни и няма да донесат очакваните добиви. Няколко стотин фермери с 200 трактора протестираха пред Германското земеделско министерство в Бон срещу плановете на Европейската комисия за намаляване на препаратите за растителна защита с 50% до 2030 година. За Федералната република са предвидени дори 55%, както и тотална забрана в защитени територии. Идеята на Брюксел изглежда прекалено амбициозна дори за германското земеделско ведомство, което се ръководи от членове на партията на зелените. Затова и заместник-министър Силвия Бендер обяви пред протестиращите, че според нея защитените територии не бива да бъдат включвани в списъка на така наречените чувствителни земи, където прилагането на препарати е напълно забранено. В изказването си пред демонстрантите Бендер поясни, че предложението на комисията все още не е окончателно и в момента се обсъжда на ниво министри в Европарламента. Тя обеща на фермерите, че германското правителство ще изработи балансирана позиция по тези предложения, които да се съобразят с исканията на стопаните. В същото време заместничката на Джем Йоздемир даде да се разбере, че правителствената коалиция застава зад целите на стратегията от фермата до трапезата за хармонизация на растителната защита и намаляване на препаратите. Демонстрацията в Бон беше организирана от фермерско сдружение от провинция Северен Рейн-Вестфалия и на нея се стекоха стопани от съседни провинции. Според протестиращите Джем Йоздемир разбира от селско стопанство толкова, колкото една крава от снасенето на яйца. Вместо да се занимава с аграрния сектор, министърът коментира външно-политически кризи, войната в Украина и футболния отбор на Штутгарт. Тази политика е опасна за продоволствената сигурност, твърдят недоволните и обещават през есента да има още демонстрации. Близо 150 000 работници в плантациите за чай в Бангладеш тъчкуват вече трети ден с искането за по-високи надници. От профсъюза заявиха, че никой няма да бере чай или да работи във фабриката за преработка, докато исканията не бъдат изпълнени. В момента минималната надница за берачите е 120 така на ден или около 1 евро и 20 цента. На фона на галопиращата инфлация в Бангладеш, синдикатът настоява за увеличение на заплащането на 300 така дневно, докато работодателите предлагат едва 14 така повече. Преди да излязат в безсрочна стачка, работниците няколко дни спираха работа за по 2 часа. Те се оплакват, че сегашната надница е крайно недостатъчна и с нея едва изхранват семействата си. За други разходи, като лекарства или образование на децата, не остават никакви средства. От Съюза на работодателите изтъкват, че не могат да си позволят да плащат по-високи надници, тъй като производствените разходи са се покачили. Хуманитарни организации ги обвиняват, че се отнасят с берачите като с роби и ги експлоатират. Плащайки подкупи на властите, които отговарят за трудовото законодателство, собствениците на плантации от години държат надниците на работниците на едно от най-ниските нива в света. Това беше централната емисия новини. Чрез опцията на сайта на AgroTV изпращайте видеа и снимки от стопанствата си, подавайте и сигнали за нередности. В програмата ни следва публицистика. От Деси Димова ще разберете какво време ни очаква. Така се разделяме. Приятна вечер!